Ето тази книжка е следващата, която може би е единствената заминала за Западна Европа. Защото тя беше издадена в Париж от издателство Солензар под редакцията на Атанас Ванчев Дютраси. Искам да ви кажа, че българското издание е страхотно, защото тук има невероятни рисунки на моя приятел Йордан Лазаров. Ето какъв прекрасен котарак. Без да е виждал нашия котарак, той го нарисува. Една от приказките е посветена на Джани Родари. И сега ще ви прочета точно тази приказка. Част от нея, може би не цялата. Някога, преди да бъдат измислени компютрите, имаше един учител. Той бе обикновен и никога не е известен. Преподаваше в едно училище, където много малко децата слушаха с двете си уши. Повечето слушаха с едно, а някои дори с половина ухо, макар ушите им да бяха съвсем здрави. Този учител бе, както всички други учители по света, с една единствена разлика. Той бе целият от тебешир. Но това въобще не личеше, защото носеше костюм с вратовръзка, обувки и дори имаше електронен часовник. Лицето му беше малко по-бледо от очите му, защото имаха особен син цвят, който се дължеше на това, че те бяха от светло-син тебешир. Тебеширеният учител можеше да преподава всичко и затова имаше уроци от сутрин до вечер. Той винаги пристигаше пръв в училище, а се отиваше последен. И никога, наистина никога не искаше от дежурните ученици да му носят тебешир. Учениците идваха при него, когато се повдигаха на пръсти, за да пишат на черната дъска и се отиваха, щом стане колкото не. Но никой не забелязваше промените в учителя. Година след година невидимо той се смаляваше и раменето му хлътваха в стария костюм. Лицето му ставаше все по-бледо, а поглед все по-дълбок, защото учителят от тебешир полека изписваше себе си на черната дъска. Отначалото изписа пръстите на ръцете си, после лактите, после раменете. Всеки час там, където учениците най-много се затрудняваха, учителят пишеше с червен тебешир. Буквите от него изпъкваха и се виждаха отдалеч. Учениците скоро се справяха с трудностите, но никой от тях дори не подозираше, че с тези букви учителят изписваше себе си на черната дъска, ден след ден, месец подир месец. Всяко междучасе учениците лудуваха и се смееха, а всеки час слушаха с едно или с половин ухо своя учител. Веднъж той каза, че тази седмица ще пише само с син и червен тебешир. Учениците много се зачудиха и приеха това като шега, но шега нямаше. Цяла седмица учителят чудак писа с син и червен тебешир. Никой не знаеше, че той списва последните късчета тебешир от себе си. Сините бяха очите му, а червените сърцето. Един ден, когато щеше да удари звънецът на последния час, учителят дописваше последното изречение на урока. Учениците чакаха вече да свършат, когато той сложи червено многоточие и тогава... учениците така се изплашиха. Тогава сивият костюм на учителят бавно се свлече надолу и покри обувките му, а електронният часовник тупна на пода. Учителят от тебешир го нямаше. Той бе изписал себе си на черната дъска. Искам да ви кажа, че тази приказка е включена в българския учебник по доброта. Намерете го и го прочетете.